Заведете отново с въпросите ви, скъпи приятели. Десислав Славов се интересува от това по какъв начин в крайна сметка ще бъде конфигуриран двигателя, новия двигател на Ферари за 2022 година, защото има два различни паралелни проекта с разделено турбо и един проект Superfast на Волф Цимерман. Последно, в крайна сметка, какво ще избере Ферари. Значи по темата направихме специален материал в последния брой на списанието ни с практически обобщаване на всички информация, до която имаме достъп, колеги и последни новини буквално от Италия по отношение на това, че във Ферари действително започнаха силно да се разколебават дали да възприемат концепцията на Мерцедес с разделено турбо и компресор пред и зад блока на двигателя. Онова, което мисля, че подробно описахме, е, че все по-активно се ориентират към една хибридна версия, т.е. използват част от решенията на Волф Цимерман, един действително изключително сериозен доказан специалист в областта на двигателите с вътрешно горене, който дойде в Ферари от АВЛ, тази авангардна технологична компания в Грац, в Австрия. Преди това е работил в АМГ. И всички тези компоненти подробно сме описали плюсове, минуси и как Ферари в така последните месеци изглежда се ориентира към една хибридна система от всички тези проекти, върху които работи. Но все по така сериозно италианците смятат, че може би няма да разделят турбото и компресора. Сега това влияе негативно, може би, на оформянето на задната част. Няма да може да бъде толкова тесна, свиването на всички компоненти, но пак казвам, информацията до момента е така, сме обобщили много, много конкретно с това, което се знае. Последното решение, вече развитието на всичко би трябвало да бъде взето от Ферари, защото няма време. Ферари още от месеци са се ориентирали директно към изграждането на автомобил за 2022 година. Но поне до момента, в който, нали, записваме този отговор на въпроса, няма абсолютно категорично и ясно изразено становище от Ферари какво конкретно ще направят. Може би и да го скрият до края на годината, макар че това едва ли е толкова лесно да бъде направено, защото информация така или иначе ще изтече и ще стане ясно какъв в крайна сметка е техния нов задвижващ агрегат, група от агрегати, които са обобщили. Те ще работят с различни процеси на горене, с много по-ефективно използване на електрическата енергия, така както го прави вече и Honda, плюс Mercedes, и ще бъде действително много интересно това, което са направили и ще направят. Имаха дедлайн някъде до средата на юни. В този период от време трябваше да бъде взето окончателното решение, но не са публикували конкретна информация, пък и нашите италиански колеги и приятели, с които общо взето така комуникираме по тази тема, нямат нищо като конкретика и сигурност в избраните решения. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.